Здравейте на всички, които ме гледат. Аз съм Зунена БГ и днес искам да ви кажа за едно нещо. Знам, че никой от вас не ме е гледал, но това е опит да кажа, че с един мой приятел правим гейминг отбор The Bulgarian Gamers BG TV, The Bulgarian Gamers TV, и ще правим екипове, тъй че ще участват няколко хорица там и всеки човек ще си има график. И може да направим, ако може, там да се... като правим клипчета, ако ви харесват, може да се абонирате, ако може. И там. Други подобни. Добре. Благодаря, че гледахте това видео на GTA San Andreas. Си проваля всички мисии, ама няма го сейвам това по-скоро. Да. И довиждане и приятен ден, вечер или приятна сутрин. И чао!